Така снимаме. Здравейте, приятели, днес ще правим бокс опенинг на в Brawl Stars. В момента се говоря с един човек, който сте виждали вече, анонимен, както казахме. Обаче няма да я чувате, защото тя не иска да се чува. И ще чувате само моя глас, аз се чувам нея през слушалки. Сега съм събрала 3 големи кутии и 31 малки кутии. Аз съм 3000 купи, ето ми ги бролерите, сега ще стискаме палът за нов. Имам Леон, с което се гордея, ама нямам епик, което не ми харесва. Та... толкова се вълнувах да го събирам то една седмица и половина някъде, може би. Моня, че може да ми говориш в ушите. Че ми е скучно така, чувствам се самотна. Нещо, някакви знаци. Така. Нека започваме. Чай, че ми е странно. Ще снимам ли? Така, една минута снимаме. Добре. Може да има други видеа на Brawl Stars, ма сега бокс опенинга да направим. И тъй, първа малка кутия. О, звука май е силен. Не знам. Тъй. Злато. Шели. Дайнамайт. Добре. Ах, на яката първа кутия. 3 Голд, Брок, Поко. Бахте тъпите кутии. Джеси. Бул. Добре. Рикошет. Барли. И това е. Остават ни 27 кутии. Нита. Пени. Добре, човек, как за тези кутии си, ако няма много брали, аз ще съм бахти съсадна. Бо. Три евент тикета. Имаме 13 евент тикета и ще има бос файт, не съм го играла никога. И ще може да го играем някой свят ден. Мъча се да вляза в клана на не да слави, ми слави. От The Clashers. Защото по едно време го бъркахме с да слави. И обърквация. Тук пак тъпотии ми се падат някакви. Остават ми 20 кутии. Не забивай. Да намали ли? О, Леон ми се падна. Добре. Малко ще го намаля. Ако е слабо, ако е силно, не знам как се чува. Дерил. Рикошети. Един евентик. Те е само един ли? Пени. 5 джема. Мони, какво ще кажеш? Много як често опенинг за сега. Тя каза, че може да се каже. Обърквация. Чай да проверим дали снимаме. Тук пак Леон ми се пада хубаво. 3 минути. Остават на 17 кутии. Джеси и Шели. Какво се пада? Нита и Джеси. Аре, евентиките ли? Нита, Леон. О, ще го апгрейднем Леончето. Добре. Рикошет отново. И Бо. И отново само един евент тикет. Защо? 13 кутии. Барли, Бул. 200 токен да бъда. Добре. Токен да бъде са много хубаво нещо, зато и събирахме така. Не мога обясня се. Шели, Нита и пак един евент тикет. Ай, стига де. Злато, Пени, Шели и пак един евент тикет, разбира се, защото на едно ми върви само. Нита, Поко и това е. Power Points, Dynamite. Ще имаме бонус. Какъв бонус? 3 джема. Добре. 3 джема е добре. Има вече цели 8 джема. Дерил Код. 3 джема отново. Моето ми говори нещо, ма сега. Чувам ми просто. Така. Един евент тикет, ама този епизод е един евент тикет.
30 злато, опа, нещо ще апгрейдваме. Добре, Поко, пак ще апгрейдваме Поко и Dynamite, май, да. Снимаме ли? Да, пак трябва да се проверява. 5 кутии ни остават. Не! Леон. Бо. Дерио. Рикошет. Пред последна кутия. Нов бролер, Мортис. Вай! И не се падна Мортис не се падна. Не знам дали ще играя с него, но ще видим. Добре, доволна съм. В принцип не го исках много, но все пак Митик бролер е много добре. И това беше последната малка кутия. Не, още една има. Грешка. Шели е опримо, добре. Вау! Не шуткай, моля те, не шуткай, не, моля те. Чакайте да намалим моето, че тук умрях да ми шутка тук. Тъй не на мене, ами умрях тъй. Падна не се Мортис, аз искам да го видя първо така. Апгрейди тук. Мортис! Със смешния му глас. Сега ако няма звук. Чакай малко да усилим. Не Леон. Ето ще става звука. Така, трите ни големи кутии. Да отваряме първата голяма кутия. Какво ще се падне? И 61 голд. Дайнамайк. Джейси. И Мортис. 13 точки и 2 евент тикета. Добре, това беше най-скъпата, най-тъпата кутия. Сега ще чакаме за късмет тап-тап. Айде. Що няма тап-тап, бе? Ето го тап-тап. 120 голд. Вау! И Не, няма да има нов бралер отново. Но все пак, токен дъбър. Добре. И последна кутия. Дори да няма нов бралер, все пак имаме Мортис. Снимаме ли? Снимаме добре. И колко имаме? 3 айтема. Абсурд. Добре, падна ми се от малък бокс, нов бройлер, от голям не ми се падна. Толкова тъжно. Нямам думи. 3 евент тикета. Той беше от бокса опънега. Падна не се Мортис. Исках Тара, Пам, Пайпър, Кроу, Спайк. Но не се падна Мортис. Добре, надявам се все пак да ви е харесало и след може би една седмица пак ще има такова отваряне. И чао!